Здравейте, казвам се Атанас Атанасов, от България, град Видин съм. Постъпих в болница в Чорлу, Турция, Ватан, 127 кг, диабет тип 2, за процедурата ръкавна гастректомия при доктор Мустафа Долап. Препоръчаха ми го мои колеги от моя град Видин. Постъпих с единствената надежда, тъй като бях прединсулиново зависим и трябваше да се вземат някакви мерки. Постъпих в болницата, посрещнаха ме учтиво, много добре. Болницата е с голям капацитет. Първия ден ми направиха всички необходими изследвания. На следващия ден ме оперираха и на първия ден след операцията се вдигнах на крака. Сега съм вече 2 дни след операцията. Виждате ме седя, движа се без проблеми, без болки. Кръвната ми захар спадна под нормалните стойности, за което съм благодарен на целия персонал, на доктор Долап, на всички медицински работници, които ни посрещнаха и които се грижиха за нас през това време. Благодаря ви и заповядайте в Турция, в болница Ватан. Ще ви обърна внимание и ще ви спасят.